Здравейте, прекрасни приятели! Както ви обещах вчера, ще правя серия видеа, в които ще ви показвам как можем да съблазняваме и да създадем съответните образи на съблазнителка. На първо място искам да разгледам сирената като един стандартен образ на съблазнителка, именно изхождайки от митологията, я свързваме с първата богиня, която е Афродита, и оприличаваме сирената на тази богиня Афродита. Тя е митично същество, загадъчно същество, чийто чар завладява мъжете, които плават в морето, и със своя глас тя пее нежно, плавно и приспивни песни, с които тя всъщност ги омагьосва и ги тласква към гибелта. И това е именно сирената, с която ние като жени можем да се съединим с този загадъчен образ и да придобием нейните качества. На първо място сирената е като митично същество и с нейната загадъчност, сексуалност и увереност примамва много силно мъжа и го тласка към опасност. Именно опасността и риска, които дебнат в ситуацията, го примамва особено силно, защото мъжът е воин и особено когато изгуби това чувство да преследва и когато е в определена сигурност и безопасност и е загубил това чувство, той започва да го насочва към себе си. Но сирената създава това чувство на преследване, на омагьосване, на някаква митична магия, на някакъв риск, по който мъжът е прилепчив и става един роб, който я преследва безумно, дори загубва и живота си. Това е сирената. Сирената се превъплъщава и в образ, в който тя има определени качества, като глас, като грациозна подходка, като накити, и всичко това е един обобщен образ на нейната сила, на нейният обобщен образ, но тя в същото време излъчва и много силна сексуалност, увереност и неустоим чар. Именно в гласа й се съдържа тази увереност, защото гласът ти е нежен и прилепва и той нашепва, сякаш току-що се събужда от сън, и нейният глас е много примамлив и омагьосващ. Именно увереността и излъчването идва от походката и от накитите, с които тя се облича, и дрехите, с които се облича, и накитите, с които се окичва, защото всъщност тя акцентира върху точно върху тази част на тялото, която е най-примамлива, най-сексапилна, и всъщност ненатрапливо акцентира върху тази сексапилност и не вулгарно. Също така походката й е бавна, ненатрапчива и всъщност тази бавност нашепва за едно удоволствие, за продължителна наслада до безкрайност. Също така тази походка дава усещането, че тя безкрайно ще се отдаде на мъжа и на насладата и на удоволствието. Затова именно сирената е първообразът, който има най-силно сексуално излъчване и най-силно влияние върху мъжете. Също така нейното лице обикновено е красиво, детско, нежно, женствено, но не с натрапчивост на красота, ами с нежност, сексапил, с увереност, с някаква страх, с някакъв риск. Мъжът обикновено я преследва до безкрай. Именно колкото повече я преследва, толкова повече мисли, че той е причината за това преследване, а всъщност тя вече го е омагьосала. Това е сирената, с която ние всъщност жените можем да се съединим като един образ, да почувстваме нейната сексуалност, излъчване и да можем да приложим като съблазнителна техника към нашите мъже. За тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност, владея методът семейни констелации, метафорични карти, метод когнитивно-поведенческа терапия. Също така може да ми пишете налично, защото консултирам деца и възрастни да решим вашите казуси. Сега ще ви пожелая хубава вечер. Ваша Станислава Стойнова.